Помните ли това видео? Най-вероятно не сте успели да се докопате до тези обувки, защото имаше твърде голям интерес за бройките, които ни бяха изпратили. Добрата новина е, че получихме още до 48 номер, да даже и един нов модел, който превъзхожда със стил и удобство. На практика, ако сте гледали предишното видео, знаете, че тези обувки отговарят на редица европейски стандарти за качество и безопасност. Имат бомбе от фибростъкло, което означава, че тежат доста по-малко от тези с металното бомбе. Стелката им е изключително удобна и намалява умората в петата. Горната част е от дишащ материал, а зони като пръстите и петата са допълнително подплатени, за да ги предпазва да се събуват и обуват много по-лесно. Предимството на този модел е, че с много по-удобна технология за стягане. Обувате и завъртате, а при събуването дърпате навън и разхлабвате. На пръв поглед нищо особено, но вече няма да ви се налага да сваляте ръкавиците, за да си вържете обувките, например. Устойчиви са на подхлъзване, на масла и горива, както и на пробождане S1, а кожените от предишното видео са S3. Последвайте ни и напишете в коментарите какво ви е мнението за тези обувки за хората, които вече ги пробвахте.